Здравей, Илиян! Знам, че днес е твоя празник и искам много специално да те поздравя за него. Най-важното, което ти желая, е най-ценният подарък – здравето. Бъди много здрав и изживявай всеки един хубав миг от своя живот. А това клипче и този поздрав е от твоята любима Станислава, която много иска да те зарадва с едно мое изпълнение на песента Калиманко Денко. Нека звучи специално за твоя празник, да си честит и здрав! Калиманко Денко, от сега на сетне Денко Мари специално за твоя празник от твоята любима Станислава. Честит рожден ден, Илияне!